Деца, нашата планета Земя се върти непрекъснато около Слънцето. И нашата планета Земя е леко наклонена. И заради този наклон едната част е по-близо до Слънцето и е топло, а друга е по-далеч. Става по-студено. Нека посрещнем пролетта. Пролетта е сезонът, в който природата се събужда. Дърветата разцъфват и тревата става зелена. Знаеш ли, че през пролетта денят и нощта стават почти равни? Звучи ли ти сложно? Но всъщност значи, че има по-равно време за игри и сън. Видеото ти е интересно? Заповядайте в YouTube канала на The Best Kids BG и намери новият урок – сезоните. Там ще откриеш много интересна информация за сезоните – пролет, лято, есен, зима. Не забравяй и да се абонираш за канала, за да не изпускаш нито един урок.